Аз благодаря на всички, които отвориха и сърцата, и домовете си. Ние сме готови да предоставяме помещения предимно в общински училища за откриване на такива занимални. Да, имат право родителите да записват децата си и на училище, и в детски градини, но сами разбирате, че децата се чувстват по-сигурни в тази стресова за тях ситуация, когато са заедно с свои сънародници, когато с тях работят доброволци, които говорят езика. Така че смятам, че тези занимални са изключително полезни и сме готови, разбира се, да помагаме за тяхното разкриване.